Бонджорно! Как сте? Аз съм много добре. Всъщност не съм, но се опитвам да съм в позитивно настроение, защото nothing can let me down right now. Нещо видео ще поздраваме. Като преди това имам урок по италиански и след това ще ходя да пазарувам в мола. Трябва да купа подаръци. Много неща трябва да купувам, така че да, ще видя какво ще стане. Накрая какво ще си купа. Но нещо видео просто така. Ще сме заедно, защото не съм качала 3 седмици. Просто не съм имала някакви идеи какво да качвам. И миналата седмица даже исках да кача, обаче просто не знаех какво. И просто бях като хора, не мога, трябва нещо да кача днес. Затова днеска просто ще ви показвам някакви продукти, нещо които използвам и ще пазаруваме заедно, така че да. Както знаете, последните така 5-6 видеа, не знам вече, не съм ги брояла, но като цяло от края на март месец до края на април бяха все някакви работи свързани с пътувания и така. И сега ще ви покажа какво съм си взела горе през този период. Да видите in general какво съм си купила оттам. Първото нещо, което ще ви покажа, е този продукт за коса. Най-вероятно го видяхте леко. Опитах се да го снимам от турбата, когато го получих този продукт на отварянето на Олимпиадата по италиански. Това е продукт 15 в 1 за коса. Не знам откъде се купува, не знам колко струва. Даваха ми го с тефтер на езиковата гимназия и химикалка. Доволна ли съм? Доволна съм. Не знам колко струва, but it's worth it. И според мен става за всякакъв вид коса, щом са ни го дали. Така че да. След Олимпиадата за reward си взех Bare Vanilla. Изхарчих ли си всичките пари? Да. Is it worth it? Of course. Bare Vanilla. Това е страхотен сент на Victoria's Secret. И това е от старите версия на Bare Vanilla. В смисъл сега има една нова, където Bare Vanilla е написано с печатни букви. И това не ми харесва. Защото, моля ви се, няма skin to skin. Аз не знам. Според мен бях голяма късметлийка с това. Така че да. Но, да, изхарчих си половината пари, които ми бяха дадени за Джордан и за Victoria's Secret, but it was worth it. Така, следващото нещо, пренасяме се към Италия. Като от Италия не си взех много работи. Взех си Сол де Жанейро 68-та, защото много добри ревюта съм чувала за него и уникално мирише. Така че си го взех, защото вече имам 62-ката. Така че 68-та. Взех си крем за ръце на Лучитан. И ръцете ми вече не са сухи, за което съм много горда от себе си. Защото аз съм човек, който ръцете му стават сухи моментално. И това просто е ужасно за мен лично. Така че крема за ръце на Лучитан е уникален. Също си взех това от Кико, което между другото е много по-евтино в бари, отколкото в Кикото, което е в Зердика център или в Paradise. Така че да, това според мен е много хубаво и аз го правя с лип комбо имам с този молив номер 90 на Catrice. Просто, не знам, това ми е просто my lip combo. That's my personality. И просто ми харесва това лип комбо и си заслужават парите, за които дадох на него. Същото нещо, което ще ви покажа, е едно много компактно нещо от DM. Шампуан и балсам в едно. Това толкова малко място заема. И общо 100 мл. Това според мен бие всякакви рекорди. Това за пътуванията толкова ще ми спестява място. И се радвам, че DM го върнаха, защото миналата година имаха същото. Обаче то беше limited edition. Аз тогава реших да не си го купа. И все от тогава се надявам да го върнат, защото се съжалях, че не го взех. И сега го имам. Това е шампуан, това отдолу е балсам. И се радвам, че го върнаха. Thank you, DM. Обичам ви, че сте го върнали този продукт. След това, нали има стачка? Софиянци, знаете много добре стачката.
Аз реших в средата, когато не бяхме на училище, да изляза навън и да извървя 25 000 крачки, като успях този ден да отида до центъра пеша от моя квартал, което ми отне около час и нещо. But oh well. Но, хубавото нещо. Взех си, тук където съм ви сложил съм ви на учебниците ми. И в учебниците ми, по принцип, се държат всякакви работи. И там е най-разхвърлено и винаги учебниците ми падат върху това. И не обичам да ми падат учебниците, затова измислих solution. Взех си кошница от Мишо, където вътре са тези тъпи работи. И плюс това е тежка, така че няма да ми падат нещата. И струваше 6 лева от Мишо. Така че това е много добра кошница, много добра инвестиция според мен. И последното нещо, което ще ви покажа е този Body Wash на Sol de Janeiro. За 18 лева ще го взех от Douglas. Много е хубаво, той е като 68-та. Така че е уникално. Взех си малко такова да си го имам за пътувания. И това е какво съм си купувала напоследък, любими продукти. И така, сега ще имам урок по италиански и ще се върна след 2 часа, когато вече сме готови и ще ходиме да пазаруваме. Така, гайс, мина ми урока по италиански и сега ще напазаруваме, като се прибера ще ви направя хол. Така че да. Така, хора, върнах се. Като първо минах през DM, изхарчих 10 лева в DM за 4 нещица, от които 3 от тях са за подарък. Като сега в среда ще има ядем на моя много близка приятелка. И купих подаръка. Те са всъщност няколко работи, ще остави пари. Но взех по една маска, взех по един гланц и един молив за очи, защото си за рокстар. И аз си взех за мен едни носни кърпички, защото нямам носни кърпички. И също от Sensei. Видяхте, че промени къси панталонки и една чанта. Взех и други къси панталонки, които повече ми ставаха. Именно тези са по синьо, черни, тъмно синьо. Така че, да. С тази чанта не е някакво много голямо качество, ама it's okay. I guess it's okay. It's fine. Така да имам за презираемото ще не знам какво му да стане и да е някаква по-светла, защото имам и тъмна, която е тази на Геш, която всички я знаете. Искам някаква как луксозна, ама трябва да ми даде стипендията, брат. За да си направя така чантата по-луксозна. И това е сега малко по... Така ще се измия, ще изкъпа и така. Така, хора, малко на по-тъмна обстановка съм, но това беше горе-долу от днешното видео. Сега ще гледаме капките в финала. И изкъпах си косата с продуктите на L'Oréal Париж. Но, ако сте стигнали до тук, залагам, че ви е харесало видеото, така че like and subscribe. И ще се видим в следващия влог. И много се измявам за закъснението за това видео. Но that's life. Така че до скоро!